Здравейте, драги зрители на VBOX и YouTube. Днес ще бъдем Омагън. Днес ще довършим отново градинката, както се разбрахме във втори епизод. Така, Омагън е... Здравейте, това съм аз. Да, това е Стани Симеонов. Ако искате се абонирайте за мен и за него, ние сме една обща група. Както обещах, ще довършим самата градинка. Точно така. Аз в момента влизам на сървъра, ще се забави. Нищо. И нека продължа с градинката, да запълним вода. Надявам се, че до 5 епизод ще сме направили тази градинка, защото имаме още планове за тази поредица. Да, забравих. За тази поредица имаме още много планове да правим и нека тази градинка... Извинете, VBOX, в последния епизод ще снимаме най-много. Ще снимаме около 1 час. В последния епизод ще снимаме 20 минути. Да. И този епизод ние няма да строим нищо. Както в първия, ще ви покажем всичко, което сме постигнали. Ще ви разкажем, защото все пак 9 епизод, със сигурност 9 епизод, ще бъде само PvP. PvP епизод, в който ще играем само PvP. Така че, предполагам, че до 5 епизод ние ще сме свършили с градинката, тъй като това е трети. Надявам се. Още 7 епизода и потребители на VBOX. Ще направим едно малко нещо, ще записваме ние с Хендър край въпроси, ще запитваме един на друг, как сме се запознали с Майнкрафт, такива работи, каква ни е била първата къща. Също така ще направя, ще се опитаме по-точно, ще правим други поредици, които ще има. Две от поредици ще бъдат отново на Майнкрафт снимане или 3. 2 или 3 ще бъдат Майнкрафт, отново игра в Майнкрафт, но едно ще бъде сървър на Creative, в който ние ще направим едното ще бъде състезание. Един епизод, защото те може пак да са или 5 или 10 епизода. И ние ще направим едно състезание в един епизод. В другия ще направим, да кажем, България търси талант, някакво шоу. Да, ще покажем всички. Ще построим град или нещо. Там каквото ни дойде на ум. Да. Също така, на втората поредица, която ще бъде World of Warcraft, там мислим героите да ги развием до най-малко 30-то ниво, а най-много 60-то. И след това, зависи колко поредици ще правим, от това ще зависи как ще започнем пак да играем. И ще направим едно нещо, ще забравихме за Хендеркрафт, за няма спамове, ще направим също една коментарция дали искате още да снимаме на Майнкрафт, още интересни сървъри, да показваме още неща, или ако искате да се откажем от всичкото това снимане и да почнем да друго да снимаме. То ние и без това ще снимаме нещо. Да. Друго няма да е само това. Като ти, например, ще снимаш МТА мултиплеер, аз ще снимам Pro Evolution Soccer, ще снимам Need for Speed Most Wanted, ще снимам какво друго, ще снимам GTA, мисиите как да ги минава. Стани Симеонов, не само ти имаш игри, аз да ти ги изброя. Заедно с Стани Симеонов ще снимаме Гарис Мод. Омага беше много той. Гарис Мод, на което единствената ни трудност е, защото
Ако можете да ни помогнете да намерим сервер за Garry's Mod, който играта Garry's Mod е теглена от Замунда, ако можете да ни намерите сервер, в който работи, може да влизаме, ще сме много благодарни. Извинете, ами искам да кажа, ако знаете и Кридео на Кадриев гледа това, благодаря, вие запалихте Майнкрафт, вече повече хора, на милиарди влизат в Майнкрафт и я харесват. Благодаря ви. Не заради тях. Тия не баш нищо, но... Ама човек, те разпалиха всичко. Нищо не са разпалили. Какво нещо не са разпалили? Почнали са да снимат веднъж и готово. Защото то всеки може да почне да снима клипове, да казва на други известни ютубери да рекламират канала. И така другите ще видят канала, ще гледат клиповете, ако харесат ще се абонират и фактически става като се абонират. Да. То ще стане така че те не са баш звездите основали, т.е. не вдъхновили хората да играят в Майнкрафт. Леко са вдъхновили поне. Майнкрафт са вдъхновили играчи да играят повече играчи. Аз мисля, моето се стори на лудничево, но мисля си направим тенис корда в някой епизод. Тенис корда. Или човек, помниш ли? Ще ви покажем в други епизоди, ще правим пародични клипове, ще правим пародии, различни клипове. Направо ще правим направо все едно правим много филми, все едно правим филми, поредици от филми. Също да ти кажа, бях видел един клип на Майнкрафт, който казвам ти, който има продължителност 10 часа. Този човек е ненормален, той сигурно по време на клипа хърка. Не знам кой нормален човек ще иска клип, който е 10 часа. Това е доумност. Поред мен това е нещо нереално, 10 часов клип, да са го гледали милион души. Това за мен е... мозъка ми не го побира. Той човек направо не снима, сигурно не е спал цяла нощ от 12:00 до 10:00 сутринта. И зрители, това беше третия епизод от поредицата Minecraft Survival, т.е. Minecraft оцеляване в PvP България. Както ви казах, че то няма да ни стигне за една градинка един епизод, но както ви казах, до петия епизод се надяваме поне да ни стигне това време да направим тази градинка, защото нали се разбрахме в някои епизоди да има и разни други неща. И затова довиждане YouTube PV Box, аз бех Стани Симеонов и с мен беше Скот Крафт.